какво става? Хората си играят. Ние сме си взели по кафе вече и се наслаждаваме на почивния си ден. Може би на това залевче мислим да се насладим. Виж как има такова цветенца. Има стълбички. Чакай, че ми пари кафе. Тук има стълбички да влезеш направо тук, видиш? Къде да? Да, Я, дай да видим какво става. От тук моля да слезем. Можем да. Цветя море. Красиво. Много вятър. Да. Слизане си. Къп на басенче. Айде да се опълним кърпичките. Да. Не тук, на пясъка. Mom and Dad went to the car. По-нататък трябва още някаква алея с плажа. Къде? Не, там нататък още, ама готово. Да, тук е добре. Там ние предния път до тук, до това още нагоре. Тук даже е завет. Да, малко е по-добре. Даже е и завет. Супер. Но и там накрая. Както кажеш. Къде искаш?